Какво става, хора? Здравейте! И в днешния шортс, както разбрахте от заглавието, просто вчера забравих да ви снимам, че отворих тази кола, а именно Toyota Supra, както може би разбрахте. Ето вижте буквално спойлера и това е от малките модели, между другото. Ето вижте спойлера и аусприте. Между другото, спойлера е много голям за такава маничка, но много ме кефи. Както виждате, съм и с худи, което е на Hot Wheels. Fast Furious. Така че, хора, това исках да ви кажа, че забравих да ви снимам как я отварям. Малко ми е тъпо, но да. Но лайкнете видеото, лайкнете шортсът, този шортс, за да видя колко човека им е харесало. Или пък пишете в коментарите, по-добре лайкнете. За да видя колко човека ще лайкнат и колко човека им е харесало тази кола. И да. Но преди да спра шортса, искам да ви кажа, че ако до края на февруари месец, защото сега нали е февруари, ако до 28 февруари сме станали 20 абоната, ще анбоксна много известна кола, обещавам ви. Но ако не сте станали, пак ще правя шортсове, но няма да е на много известни коли, на долу-горе известни коли. Но ако направите до 28 февруари 20 абоната, не, ако направите 28 февруари или 20 или 30 абоната, едно от двете, по-малко, ако сте направили 19, пак няма да ви го зачитате, аз сме направили точно 20 абоната или 30, нещо такова. А пак ако направите 30, ще направя и две коли известни. Ще направя едно видео, в което ще отворя две известни коли. Но сега вие се знаете, аз ви казвам, че ако на 28 февруари сме направили или 28 или 30, ако сме направили 20, ще направя една известна кола, ако сме направили 30, ще направя две известни коли на видео обаче, не на шортс. Така че, хора, имате време около една седмица. И да, иначе ако не направите, пак ще се правят такива не много известни коли. Тази е известна, нали, но да. И за да влезете в нашия канал, просто трябва да сте абонирани за канала и да видите какви други известни коли ще качвам в YouTube. Така че, хора, абонирайте за канала, за да видите какво стане за напред. И лайкнете шортсовете, които съм правил до сега. Това е третия ми шортс. Отидете в канала ми и ще видите другите два. И да, това иска да ви кажа. Чао!